Добре дошли в днешния обзорен анализ. Нека направо се потопим в едно изключително драматично пътуване из най-новата ни история. Ще проследим онзи мащабен, а често и доста болезнен преход от абсолютния хаос и несигурност на 90-те години, чак до днешното силно регулирано бюрократично настояще. Ще видим как едни напълно абстрактни макроекономически политики буквално са се сблъсквали с реални човешки съдби, за да се стигне в крайна сметка до днешния така познат ни административен ред. И така да започваме. Имаме две коренно различни реалности, които са като ден и нощ. От едната страна един изключително емоционален, направо отчаян призив от 1995 година. Писмо от хора, които буквално се молят да не останат на улицата заради реституцията. А от другата – документ от 2024 година. Гъста, клинична, безкрайно детайлна общинска заповед с строги регулации за застрояване. И тук големият въпрос е: как изобщо преминахме по този мост? Как обществото успя да скочи от онези диви, хаотични битки за собственост към днешната суха и подредена бюрокрация? Действие първо. Трусовете. От планова икономика към пазарен хаос. За да разберем какво се случва днес, трябва да погледнем през историческия телескоп. Връщаме се в 1989-та. Краят на плановата икономика и началото на, нерегулирания пазар. Политическата въртележка в началото на 90-те е направо шеметна. Всичко започва с кабинета на Димитър Попов и шоковото освобождаване на цените, белязано от онази култова фраза «За Бога, братя, не купувайте». Веднага след това правителството на Филип Димитров стартира мащабните закони за реституция и приватизация, опит за шокова смяна на системата. После идва кабинетът на Любен Беров, където външният дълг и инфлацията просто летят нагоре. И накрая се стига до правителството на Жан Виденов през 95-та и 96-та, масови банкови фалити, зърнена криза и буквално унищожителна хиперинфлация. Институциите са слаби, а промените изключително болезнени за всички. И тук стигаме до ключовия момент – реституцията. Нека дефинираме този термин, защото той е абсолютно фундаментален за днешния анализ. Накратко, реституцията е правният процес на възстановяване на правата на собственост. Връщат се земи, фабрики, домове на бившите собственици, чието имоти са били национализирани от социалистическата държава след 1944 година. На макрониво идеята е ясна – да се възстанови историческата справедливост и да се даде старт на частната собственост. Но разбирането на този сух юридически механизъм е критично важно преди да видим какво точно причини той в реалния живот. Действие второ. Социалната цена. Или какво е реалното въздействие на имотните реформи? Време е да оставим макроекономическия телескоп и да вземем микроскопа. Пред нас е един абсолютно автентичен документ, който показва съвсем ясно как тези гигантски реформи са се стоварили директно върху раменете на обикновените хора. Това е първата страница на официално писмо от 1995 година до Конституционния съд. Подател е Националният комитет за защита на засегнатите от закона за реституцията. Само вижте класическия шрифт от стара пишеща машина, червения печат горе вляво, ръчно написаните входящи номера. Това не е някаква суха статистика, нали? Това е парче история. Документ, който преземява абстрактните закони в една много сурова и живяна реалност на хора, изправени пред абсолютния ужас да загубят покрива над главата си. А това, което е наистина изключително интересно на втората страница на този документ, са директните предупреждения за тежки социални конфликти. Конфликти, породени от физическото буквално връщане на имотите. Авторите цитират международни експерти, като например френския политик Лионел Столерю, който още през 1991 година е посъветвал България изобщо да избягва реалната реституция. Дори се дава пример с други източноевропейски страни, като Полша, които са избегнали цялата тази обществена конфронтация. Как? Много просто, като са въвели принципа на финансовата компенсация, вместо да вадят хората от жилищата, в които вече живеят. На третата страница вече виждаме същината на техния аргумент. И то е силен. Комитета смело оспорва самата правна логика на закона. Те питат, съвсем логично, защо напълно невинни граждани, които легално, с редовни документи са си купили жилищата от държавата преди десетилетия, сега трябва да плащат сметката за действията на държавния апарат от преди 50 години? Помислете само. Държавата е отчуждавала имотите. Същата тази държава ги е продавала на трети лица,
А сега тези трети лица са хвърлени в брутални съдебни битки с първоначалните собственици. На последната страница намираме кулминацията на този отчаян призив, подпечатан с официалния лилав печат на комитета. Тук се настоява за категоричен мораториум върху съдебните дела и организиране на спешна кръгла маса. Молят Конституционния съд и парламента за незабавна намеса. Този печат и подписите около него са буквално вик за помощ. Те илюстрират дълбокото отчаяне и онова огромно правно триене през епохата. Системата се е пренастройвала, а обикновените граждани просто са се оказали смазани в процепа между старите и новите закони. Нека чуем един конкретен, изключително силен цитат от самото писмо. Защо е необходимо да се правят усукани поправки, когато целият член 7 е лишен от правна логика? На какво основание бившите собственици трябва да предявяват искове към новите собственици, когато те никога не са имали никакви правни отношения помежду си? Тези думи обобщават целия правен абсурд за хиляди семейства. Когато онези големи, абстрактни идеи за възстановяване на справедливостта се свалят на земята, те създават съвсем реални, тежки и опустошителни правни войни между хора, които реално нямат абсолютно никаква вина един към друг. Ако трябва да обобщим тази епоха, макроикономическите реформи могат много лесно да бъдат поставени редом до техните безспорни, документирани социални жертви. От едната страна имаме масовата приватизация. Срещу нея стои масовата загуба на работни места. Срещу освобождаването на цените слагаме хиперинфлацията и гладната Виденова зима. А срещу реституцията там стоят хилядите съдебни дела за жилища и постоянният риск от принудителни изселвания. Тези реформи бяха абсолютно неизбежни за прехода към пазарна икономика, да, но не бива да забравяме, че цената беше платена директно от обществото, при това в един изключително кратък, шоков и травматичен период. Действие трето. Бюрократичното настояще. Подредената административна държава на 2024 година. И така, нека превъртим лентата напред и да видим как всичко това се е развило до наши дни. Оставяме емоционалните митинги зад гърба си и влизаме в днешния свят. Тук виждаме класическия герб на Столична община с девиза «Расте, но не старее», поставен в началото на една съвременна административна заповед от 2024 година за градоустройствен план. Тонът тук е изключително сух, професионален и напълно лишен от емоция. Пълна 100% противоположност на драмите от 90-те. Днес вече никой не пише отчаяни молби за справедливост. Днес имаме регистрационни индекси, скици от Агенцията по кадастъра и педантични препратки към Закона за устройство на територията. Всичко е доведено до една съвършенна, макар и може би малко скучна, административна прецизност. Тази съвременна заповед очертава едни напълно стандартизирани, ясни стъпки за инвестиционно строителство в София днес. Стъпка 1. Внасяне на подробен план. Стъпка 2. Предоставяне на ясни документи за собственост. Нещо, което през 90-те беше повод за съдебна война, днес е просто една рутинна кадастрална скица. Стъпка 3. Имаме строго законов 14-дневен срок за възражение от съседите. След това минаваме към съгласуване с ВИК, енергото и топлофикация, за да стигнем до големия финал – окончателното одобрение от главния архитект. Целият този процес перфектно илюстрира прехода към едно общество, което вече е подчинено на ясни правила и утвърдено, предвидимо административно право. И така стигаме до един финален въпрос, върху който наистина си струва да се замислям. След това дълго, турбулентно пътуване от хаоса, несигурността и болезнените конфликти за собственост през 90-те до днешната силно стандартизирана и сложна бюрокрация, приключил ли е наистина преходът към върховенство на закона? Дали изграждането на тези строги административни процедури означава, че системата вече работи безупречно за всички, или просто историческите трусове са приели една нова, по-тиха и хартиенна форма? Това е въпрос, чийто отговор всъщност продължава да се пише всеки божи ден. С това приключваме и днешния обзорен анализ. До нови срещи!